Здравейте! Както миналата седмица, така и тази седмица ще разгледаме примерен вариант на курсова задача по дисциплината конструиране и моделиране на облеклото, трета част. Или това е конструиране и моделиране на облекло с CAD системи. И както миналия път и този път ще спомена, че една курсова задача като въстъпителна дисциплина за работа, за конструиране на облекло с CAD системи. Курсовата задача може да включва някаква трансформация на едната или на двете свивки, съответно в трансформация в друга свивка или трансформация в декоративно-конструктивен шест, а също може да включва и оформяне на някакъв контур, например декулте. Може пък да бъде оформена платка или някакъв друг контур с помощта на една или няколко надскриви. И така, какво съм предвидила за този случай? За този случай съм предвидила да направим едно декулте, което декулте ще го направим с помощта на дъги от окръжности. А също така да направим и една трансформация на декоративно на бюстовата и талийната свивки в декоративно-конструктивен шеф. Ако сме готови за работа, понеже ще направим декултето с помощта на дъги от окръжности, е добре да направим цялостна основна конструкция на предна част на дамската рокля. За целта задържаме Ctrl и натискаме A. И не знам защо при мен не проработи. Вече проработи от втория път. Ctrl и A. И отиваме в меню Edit или редактиране, което в CAD система Компас представлява един чук. Избираме менюто редактиране. Готови ли? След като избрахме менюто редактиране, от менюто редактиране избираме огледален образ или симетрия. Тоест, сега ще търсим симетрията на маркирания обект спрямо линия на предната среда. Избираме запазване на първообраза. Точно този модел, който в момента показвам с мишката, с курсора на мишката. След като е избран огледален образ или симетрия с запазване на първообраза, съответно кликвам върху кои да е две точки от линия на предната среда. Първа точка, втора точка и получавам цялостна конструкция на предна част. Готово ли е до тук? Момент. И така продължаваме с конструкцията, като се ориентираме върху горната част на роклята. Декултето. Това, което ще направим, е едно примерно декулте. Отново ще повторя с дъги от окръжности. Миналия път направихме декулте с помощта на нърб скрива. И в нашия случай, например, ще приема, че декултето трябва да бъде удълбочено при раменни контури с, наречем, 1,5 см. А в CAD система Компас ние работим с милиметри.
Преди това ще избера възможността да работя с радиус и ще се надявам бъда, който го имам в системата, да ни проработи и да провали цялата конструкция, но ще рискувам. В меню геометрия, оттам избираме окръжност. За преокръжността избираме да работим не с диаметър, а с радиус. Избрали ги? И център на окръжността, пресечната точка на вратна извивка е раменния контур, а за радиус 15 мм. И се случи, може би, най-неприятното при мен бък в системата. Ще продължа след мъничко. Рестартирах системата и започвам отново. Окръжност. Център, пресечната точка на вратна извивка и десния раменен контур. После ще направя същото за пресечната точка на вратна извивка и левия раменен контур. Център, радиус 15 мм. По същия начин, център, пресечната точка на вратна извивка и левият раменен контур. Радиус 15 мм или 1,5 см. Т.е. декултето ни ще бъде удълбочено с 1,5 см от вратна извивка от основна конструкция, но тези 1,5 см са измерени при раменните контури. Решавам, че декултето ще бъде удълбочено на 1 см от вратна извивка при линия на предната среда. И така, център, пресечната точка на вратна извивка и линия на предната среда, радиус 10 мм. Готови ли сме до тук? 10 мм или 1 см? Ако сме готови до тук, сега ще изберем. Ако сме готови до тук, ще изберем дъга от окръжност. Отиваме на класическа дъга от окръжност. Задържаме с левия бутон и от възможните подменюта избираме дъга от окръжност, която да бъде построена на базата на три точки. Готови ли сме? Ако сме готови до тук, само секунда, искам тогава да погледнеш какво ще направя, после ще дойда да видя при теб. Избрали сме дъга от окръжност, която да се построи на базата на три точки. Избираме за стил нормална линия, а не тънка. И погледни, първата точка ще бъде пресечената точка на раменния контур и окръжността, която определя удълбочаването на вратна извивка. Втората точка, съответно, ще бъде пресечената точка на линия на предна среда и окръжността, която обозначава удълбочаването при линия на предна среда. И последната, трета точка, ще бъде огледалният образ на първа точка. Или това е пресечената точка на левия раменен контур и окръжността, която обозначава удълбочаването на декултето. Само за секунда, защото точно в този момент мъничко се измести последната трета точка и искам да я върна на мястото. Тоест, вече имаме
едно деколте, по-точно удълбочена вратна извивка, и това деколте можем да го използваме за построяване на малко по-различно деколте. В нашия случай отново с дъга от окръжност, построена на базата на три точки, ще оформим централен разрез на деколтето. И така, избирам отново дъга от окръжност на базата на три точки. Задавам първа точка. Решавам, че ще бъде добре да бъде някъде тук. Е, естествено, ако реша да бъде на някакво отстояние от линия на предна среда, с помощта на окръжност ще се го измеря. Но в нашия случай решавам, че това е добро разстояние. Първа точка. Втора точка. Например, ще я посоча по-вертикално направление и решавам, че ще бъде някъде тук. И вече трета точка решавам, че това е добро местоположение по линия на предна среда. И съм готова. Готова ли си? Чудесно! Излизаме с Escape от команда. Маркираме последната дъга, която построихме. Отиваме в меню Edit или редактиране. Маркираме, като излизаме с Escape от всяка една команда. Ако Escape не проработи, защото понякога не проработва, отиваме и кликваме върху символа на командата. Важното е курсора да получи този вид, какъвто виждаме в момента. Тогава с курсора отиваме върху последно построения обект, кликваме и става маркиране до зелено. След това отиваме в меню Edit и в меню Edit или редактиране отново избираме огледален образ. Тоест, този път ще търсим огледален образ на маркирания участък отново спрямо линия на предна среда. И съответно, кликваме веднъж по линия на предна среда, кликваме втори път по линия на предна среда. Получи ли се? Отново ще повторя на маркирания обект. Избираме огледален образ с запазване на първо образа и кликваме два пъти върху които е точки върху линия на предна среда. Получи ли се вече? И така вече може да продължим. Сега едновременно ще маркираме и трите окръжности, с които чиято помощ удълбочихме вратна извивка. Като едновременното маркиране става, излизаме с Escape от командите, задържаме или Ctrl или Shift. И същевременно, след като задържим или Ctrl или Shift, кликваме върху окръжностите. Първа, втора, трета. И ако сме маркирали и трети окръжности, с Delete ги изтриваме. Готови ли сме? Ако сме готови, сега отново отиваме на, ние всъщност сме си на меню геометрия, извинявам се, на меню редактиране и избираме Trimline. Виждаш ли
къде показвам тримлайн с курсора на мишката. Третата команда отдолу нагоре. И ако вече сме готови, ще кликнем върху ненужния участък от деколтето. Веднъж ще кликнем в дясно от линия на предна среда, веднъж в ляво, за да изтрием ненужния участък от деколтето. Кликваме веднъж, кликваме, втори път. Дали, готова ли се? Готово. Тоест, вече получихме нашето деколте. И сега, какво предлагам да направим? Предлагам да направим един презраменен шеф, който ще трансформира бюстовата, по-точно бюстовите и талийните свивки, но този презраменен шеф ще го направим само от едната страна на конструкцията, от другата страна той ще бъде идентичен, а може пък от другата страна, ако имаме време, да направим някакъв друг декоративно-конструктивен шеф. Отиваме в меню Геометрия. И от меню Геометрия избираме NURBS крива. Виждаш ли къде е? Предлагам да работим с свивката за за дясна предна част. Обърках се, защото всъщност тя е в лявата част на нашето чертожно поле. И така, започваме. Избрахме ли NURBS крива първо? Кликваме върху пресечната точка на линия на талията и дясното бедро на талийна свивка. Втори път кликваме върху самото бедро на свивката. Готови ли сме до тук? И последователно две кликвания близо до бедрото на бюстовата свивка, а последното пето кликване ще бъде директно върху раменния контур. Готови ли сме до тук? Ако сме готови до тук, с десен бутон избираме командно меню и оттам избираме създаване на NURBS крива. До тук наред ли е всичко? Ако до тук е наред всичко, какво трябва да имаме в предвид? Трябва да имаме в предвид, че NURBS кривата трябва да минава на сантиметър до 2,5-3 сантиметра от върха на бюстовата свивка. Дори да мине през самия връх на бюстовата свивка не е чак толкова фатално. Но добре е да минава на максимум 3 сантиметра от върха на бюстовата свивка с цел по-добро прилягане на изделието в бюстовата област. Ако сме готови до тук, сега това, което ще направим, първо искам да кажа, че ние направихме водещият контур на декоративно-конструктивния шеф. Това, което искам сега да направим, е вторичния или водения контур на декоративно-конструктивния шеф. Той трябва да се слее с водещия контур на декоративно-конструктивния шеф или на нивото, или най-добре под нивото на върха на бюстовата свивка. За целта ще
са необходими само 4 точки. А искам да припомня, че 4 точки са необходими, за да създадат една нърв скрива. Започваме този път от пресечната точка на линия на талията и лявото бедро на талийната свивка. Първа точка. Втора точка ще лежи някъде по бедрото. Тоест, пак работим с нърв скрива. Отново работим с нърв скрива. Първа точка ще бъде пресечната точка на линия на талията и... лявото бедро на талийната свивка. Втората точка ще лежи някъде по бедрото на талийната свивка. Третата точка вече ориентираме да лежи върху водещия контур на декоративно-конструктивния шев. Четвъртата точка също ориентираме да бъде върху водещия контур на декоративно-конструктивния шев. Като се намира или на нивото на върха на бюстовата свивка, или под нея. Като за предпочитане винаги да бъде под нивото на бюстовата свивка. Както е в този случай? Кликваме. Избираме десен бутон и от десния бутон избираме създаване на мърт скрива. Готова ли си до тук? Идвам тогава за помощ. И така ще продължим с няколко обяснения. Задължително водения контур трябва да се слее с водещия контур под нивото на бюстовата свивка. Иначе ще бъде отнета свобода, която е необходима за оформяне на бюстовата област. Сливането на водения контур с водещия контур става като двете последни точки от водения контур лежат върху водещия контур. Стана ли ясно? Ако сме готови до тук, какво ще направим в момента? Отиваме в меню отсечка, задържаме с ляв бутон и избираме перпендикулярна отсечка. Готови до тук? След което кликваме върху водещия контур на декоративно-конструктивния шев, но преди това ще сменя стила на отсечката с тънка линия. И така, кликваме върху водещия контур на декоративно-конструктивния шев и от върха на бюстовата свивка към водещия контур спускам един перпендикуляр. Наред ли е всичко или имаш нужда от помощ? Идвам. И така имаме вече декоративно-конструктивен шеф, водещ контур, воден контур, но за да оформим окончателно декоративно-конструктивния шеф, трябва да затворим бюстовата свивка. За целта, първо, трябва да разделим водещия контур на декоративно-конструктивния шеф при перпендикуляра, който спуснахме преди малко, на два обекта. Отиваме на меню Edit или редактиране. Избираме се команда Divide Line. И с команда Divide Line ние разделяме обект на два или повече обекта. Избираме се командата. Кликваме на произволно място на обекта, който искаме да разделим. В случая това казах е водещия контур на декоративно-конструктивния шеф. А после кликвам върху мястото на разрязване. Мястото на разрязване е
при перпендикуляра, който спуснахме преди малко от върха на бюстовата свивка. Готово! Вече декоративно-конструктивният шеф, по-точно водещия контурно-декоративно-конструктивният шеф е разделен на два обекта. И сега трябва да пристъпим към затварянето на бюстовата свивка и реалното оформяне на контурите на декоративно-конструктивния шеф. За целта избираме да натиснем или Ctrl или Shift и да задържим. Аз ще избира Ctrl, натискам Ctrl и задържам. И последователно маркирам горния участък от водещия контурно-декоративно-конструктивния шеф. Само преди това би трябвало да направя още една операция. Връщам се. Избирам отново Divide Line. И избирайки Divide Line, ще разрежа раменния контур при декоративно-конструктивния шеф. Избрали Divide Line? Кликваме върху раменния контур на произволно място. После кликваме върху точката на съединяване на декоративно-конструктивния шеф с раменния контур. И вече раменния контур не е на два отделни обекта. Получи ли се през теб? И така, вече щом сме стигнали до тук, можем да маркираме участъка, който ще завъртим. Естествено с помощта на ротация. И след като завъртим този участък, ще се затвори бюстовата свивка. А там в меню Edit стоим в същото меню. С Escape излизаме от команда. И задържаме или Ctrl или Shift и последователно маркираме. Горния участък от декоративно-конструктивния шеф или по-точно водещия контур на шефа. Но в интерес на истината, това е следия, това е водещия контур на шефа, но в последствие, по-точно казано е следия контур на декоративно-конструктивния шеф. Затова въобще не е грешно, че употребих направо горния участък на декоративно-конструктивния шеф. Кликвам върху него. След това кликвам върху участъка от рамото между маркирания участък от декоративно-конструктивния шеф и бедрото на бюстовата или раменната свивка. После кликвам върху прилежащото бедро на свивката. И най-накрая кликвам върху перпендикуляра, който беше спуснат от върха на бюстовата свивка към декоративно-конструктивния шеф. Готова ли си с маркирания участък? И сега, ако вече сме готови, отиваме в ротация. Виждаш ли къде е ротация? Втората команда от меню Edit, отгоре надолу. Избираме ротация. Хайде сега, преди да действаме, да погледнем какви възможности ни дава ротация. Дава ни възможност и тя се подобие на огледалния образ, без запазване на първа образа и с запазване на първа образа. В нашия случай ще изберем първата възможност, без запазване на първа образа. Кликни ли там? Или то би трябвало по подразбиране да е избрана тази опция. Ако сме готови до тук, първо ще кликнем върху центъра на ротация. А центъра на ротация, това е върхът на бюстовата свивка. Кликвам. Готови ли сме до тук? Не. Щом сме готови до тук, сега ще кликнем върху пресечната точка на бедрото на бюстовата свивка и раменния контур, които са маркирани. Или лявото бедро на свивката,
Там, където се пресича точката на пресичане с рамения контур, готови ли сме до тук? И сега директно кликваме върху пресечната точка на другото бедро на свивката и рамения контур. Виждаш ли къде е? Ето. Готови до тук? Получи ли се това, което виждаш на екран? И така. Щом се получи това, което виждаш на екран, какво направихме? Ние де-факто получихме в окончателен вид водещия контур на декоративно-конструктивния шеф. Но пък загубихме горния участък на водения контур. За целта излизаме с Escape от команда и погледни. Отново ще маркираме горния участък на декоративно-конструктивния шеф. Задържайки Ctrl или Shift, ще маркираме едновременно с това и перпендикуляра, който бяхме спуснали от върха на бюстовата свивка. Готови ли сме до тук? Тоест имаме маркиране това обект. И сега, ако сме готови до тук, отново ще изберем ротация. Само, че този път ще изберем ротация с запазване на първообраз. Виждаш ли къде е? Избирам. И сега започваме отново по същия, само, че по обратния път. Център на ротация е върха на бюстовата свивка. След това посочваме точката на пресичане на контура от декоративно-конструктивния шеф и рамения контур и веднага посочваме свободната точка от рамения контур в ляво. Тоест, по този начин ще получим контура, цялостния контур и на цялостно водения контур на декоративно-конструктивния шеф. Готови ли сме до тук? Ако не сме готови, идвам да проверя. И така, понеже имаме още мъничко време, предлагам в лявата част на конструкцията, или това е дясната част, която виждаме на екран, да направим още един декоративно-конструктивен шеф. И този декоративно-конструктивен шеф ще бъде тип редингот, но няма да е насочен към коя да е точка от ръкавната извивка, а ще бъде насочен към пресечната точка на ръкавна извивка и раменен контур. Отиваме в меню геометрия, избираме се отново на разкрива. И след като сме избрали на разкрива, ще започнем с талийната свивка в лява предна част. Кликваме върху лявото бедро, по-точно пресечната точка на талийната свивка, на лявото бедро на талийната свивка и линия на талията. Кликваме и по този начин посочихме първата точка. Втората точка ще бъде върху бедрото на свивката. Третата точка и четвъртата точка ще ги ориентираме произволно според чертежа. И петата точка ще бъде пресечната точка на раменния контур и ръкавна извивка. Готови ли сме до тук? Ако сме готови до тук, избираме с десен бутон създаване на нърв скрива. Наред ли е всичко? Ако всичко е наред с построението на кривата, сега можем да я редактираме. Предпочитам да я редактираме, защото не ми харесва на външен вид. С Escape излизам от команда, маркирам кривата до зелено и виждам, че мога да се поиграя с местоположението на трета и четвърта точка
Само четвърта точка в момента преместих и получих крива, която ми харесва мъничко повече. Мога да изместя съвсем леко четвърта точка, съвсем леко трета точка. Отново четвърта точка, докато най-накрая харесам кривата. Отново леко ще изместя трета точка, докато получа това, което искам. И решавам вече, че кривата се е получила достатъчно добра като форма. Готови ли сме до тук? Ако сме готови до тук, вече имаме водещия контур на декоративно-конструктивния шеф. Сега на негова база ще направим водения контур. Отново избираме нърс линия. Отиваме на пресечната точка на линия на талията и дясното бедро на свивката. На талийна свивка. Следващата точка е някъде върху талийната свивка. И следва трета и четвърта точка, които са върху воденото бедро, върху водещото бедро. Извинявам се, върху водещия контур на декоративно-конструктивния шеф. Като задължително четвърта точка е под нивото или в крайен случай на нивото на бюстовата свивка. На нивото на върха на бюстовата свивка. А се правят под нивото на върха на бюстовата свивка. След като съм избрала четвърта точка, с десен бутон на мишката избирам създаване на нърс крива. Готови ли сме до тук? Секунда. И сега остана само да затворим, както затворихме дясната бюстова свивка и окончателно оформихме декоративно-конструктивния шеф. Сега това да го направим с лявата бюстова свивка и оформянето на декоративно-конструктивния шеф. За целта отново отиваме в меню геометрия, където сме се останали след построението с нърп скрива. Избираме перпендикулярна линия. След като сме избрали перпендикулярна отсечка по-точно, кликваме върху контура на декоративно-конструктивния шеф, по-точно върху водещия контур на декоративно-конструктивния шеф. Кликваме върху върха на бюстовата свивка и от върха на бюстовата свивка до декоративно-конструктивния шеф спускаме перпендикуляр. Готови ли сме до тук? Аз само сменям стила на перпендикуляра. Готови? И сега ще направим трансформацията по втория възможен начин. Направо ще направим затварянето на свивката с ротация с запазване на първообраза, а после ще изтрием ненужното. Но преди да стигнем към ротация, отиваме на меню Edit, избираме Divide Line и избирайки Divide Line ще разделим на два обекта водещия контур на декоративно-конструктивния шеф и точката на разделение ще бъде точно там, където перпендикуляра достига до декоративно-конструктивния шеф. Кликваме на произволно място, след като сме избрали Divide Line, после отиваме в точката на разрязване. Готови ли сме до тук? И така, ако сме готови до тук, какво правим? Щом сме готови до тук,
Излизаме с Escape от команда и маркираме перпендикуляра, маркираме горната част на декоративно-конструктивния шеф, раменния контур от страната на декоративно-конструктивния шеф и прилежащото бедро на бюстовата свивка. Готови ли сме? Ако сме готови до тук, избираме ротация. Задаваме този път ротация с запазване на първообраза. След като сме задали ротация с запазване на първообраза, кликваме върху центъра на ротация, това е върха на бюстовата свивка. След което кликваме върху пресечната точка на маркираните бедро на бюстовата свивка и участък от раменния контур. И това ще бъде нашата направляваща точка, след което преместваме тази направляваща точка съответно в пресечната точка на другото бедро и раменния контур. Готови ли сме до тук? Ако сме готови до тук, ще дойда след маличко да видя. Само сега ще маркираме отново бедрото на свивката и раменния контур, които са от към страната на декоративно-конструктивния шеф и ги изтриваме. С което окончателно построихме декоративно-конструктивния шеф. И с което окончателно решихме нашата задача. Тоест, в това видео представихме моделирането на два вида декоративно-конструктивни шевове. Благодаря за вниманието! Само да повторя, за курсова задача можете да направите трансформация на свивка или свивки и да оформите някакъв контур. Дали ще бъде декулте, както е в случая, дали ще бъде някакъв друг тип декоративен или декоративно-конструктивен шев, това е по ваш избор. Естествено, можете да почерпите вдъхновение и от други видео материали. И още веднъж благодаря за вниманието.